вечер, скъпи приятели, гости и жители на гостоприемният град Приморско. Добре дошли тук, край лятната сцена, където след броени минути ще станем свидетели на заключителният концерт, част от Международна лятна академия на изкуствата Еврогрейд. Тази вечер ще имате възможност да се любувате на колективи от България, Словакия и Украйна. Те са част от нашия фестивален сезон, който тепърва стартира. След него продължаваме с Международен фестивал на изкуствата Европеада, последван от Международен конкурсен фестивал Звездни мелодии. Първи Международен фестивал на изкуствата Крачка към успеха. Пети Международен конкурсен фестивал на съвременното танцово изкуство Морска фиеста. Шестото издание на седмицата на хорото, когато цяло Приморско танцува български народни хора. Хоро се вие извива. И разбира се, най-старият фестивал на територията на град Приморско. 12-ти Международен фолклорен фестивал Еврогрейд 2014. Ние, съчетавайки възможностите за отдих, предоставени от природните дадености на българското Черноморие, с възможността за творчески изяви и дейност, осмислихме престоя на младите хора и създадахме незабравими спомени в тях от България, от нашето културно наследство и от нас. Първи на сцената тази вечер ще излязат групата от Словакия, а именно фолклорен ансамбъл Провосенка, създаден е през 1981 година в Братислава, Словакия. В ансамбъла танцуват деца от 5 до 17 годишна възраст. Те са обединени от любовта си към фолклора и традициите. Те се обучават на народни танци, учат се да пеят и свирят на народни инструменти. Съчетавайки желанието си да защитят традиционното звучене със съвременния свят, те преминават в новото поколение. Провосенка обикаля целия свят, участвайки в множество конкурси и фестивали. Между 1991 и 2005 година те са посетили държави като Швейцария, Германия, Испания, Англия, Унгария, Холандия, Австрия, Франция, Япония и разбира се България. През 2014 година участват на фестивал в Тайланд. Директор на ансамбъла е Муреш Червенак. А те ще представят за вас танц, военен танц на име Вербунг. Аплодисменти за Словакия! Šekerečku!
Вашите аплодисменти за Провосенка, Словакия. Те идват от град София, Народно читалище Светлина 1940. Тяхното име е Светулковци, ръководител на групата е Радка Маламова. Те ще представят за вас "Морето е живо". Аплодисменти за Светулковци! Аплодисменти за Светулковците, град София. А от не чак толкова далечна Украйна, каня на сцената образцов колектив за естрадно-спортни танци "Алегро". Колективът е създаден през 1995 година към Дом за работа с деца и юноши в град Днепропетровск, Украйна, извинявайте. Колективът има значително количество награди от различни конкурси и фестивали. Най-значимите им награди са първи места от международния конкурс Днепър Денс. Аплодисменти за "Алегро" и техният танц "Венец".
слышу соловья. Самая счастливая в это утро я. Самая счастливая в это утро я. Вашите аплодисменти за образцов колектив за естрадно-спортни танци Алегро, Украйна. От танцовата столица на Украйна, Кировград, ръководител на групата е Александър Лещенко. Тяхното име е Foresight. Те ще представят за вас Street Dance. Аплодисменти! Вашите аплодисменти за Foresight с техният Street Dance. Веднага след тях на сцената излизат образцов художествен колектив А6, отново от Украйна. Ръководител на групата е Копотя Анжела. Те ще представят един танц много типичен за нашето Черноморие. Купете си гевреци. Аплодисменти! Ночь надвигается, фонарь качается, и в этих сумерках под фонарем мы все несчастные, торговцы частные, стоим и бублики здесь продаем. Купите бублики, горячие бублики, купите бублики, да поскорей. За эти бублики платите рублики, что для республики всего милей.
Come on, baby, бублик давай, ага. О-ля-ля. Бублики, бублики, увидите бублики. Ну, хоче бублички, ейсинке бегела, ти лецте бегела, ну кой бамилу, ниште аленинка, смудрегин верин нас, ти лецте бегела, ну кой бамилу. А6 Украйна. Аплодисменти за техния танц за гавяречета. От столицата на Словакия, Братислава, те идват тук, за да покажат техния танц. Ансамбъл Правосенка с техния танц Циповичка. Аплодисменти!